Четиризвездния спа-хотел Извор е един от най-престижните хотелски комплекси в популярния ни целогодишен курорт Старозагорски минерални бани. Курортът е с чудесно разположение в южната част на планина Средна гора на 420 метра надморска височина. Климатът е превъзходен, преходно-континентален, прохладно лято и мека зима. Чувства се и благотворното влияние на Средиземно море. Спа-хотел Извор е изграден в нетрадиционна архитектура, алпийски стил. И като че ли тази необичайна, нестандартна архитектура от екстериора логично се пренася в интериора. В нея активно участва камъка и дървото, а те някак си успяват успешно да съжителстват с луксозното и уютно завеждане. Хотелската част на комплекса е представена от 12 стаи, 4 апартамента и 2 студия. Всички стаи са елегантно и комфортно заведени, а оборудването отговаря на изискванията за висок клас хотел. Мека мебел, локално отопление, луксозна баня с санитарен възел, душ или вана и сешоар, телевизор, аудиозвучаване, мини-бар, телефон и сейф. И най-важното – тераси с прекрасни гледки. Достъпът до стаите се осъществява с код-карта. Допълнителни услуги са рум сервис в рамките на работното време на ресторанта, факс, интернет, химическо чистене, пране, гладене, рент-а-кар. На разположение на делово настроените гости на спа-хотел Извор е изисканата конферентна зала с добро професионално оборудване, мултимедия, 2 екрана, флипчарт, компютър, интернет, аудиовизуална техника. Капацитетът е около 60 места. Спа-центърът на хотела е също артистично и рационално изграден. Предоставя всичко необходимо за отмора, релакс и спорт. Фитнес зала, сауна, турска баня, тангентур, солариум, козметичен и масажен кабинет. Професионални масажистки са ангажирани за всички възможни видове масажи. Все пак, най-очарователен и привлекателен е закрития басейн с топла вода, особено за най-малките гости на комплекса. За тях е и специално изградения детски кът. Богат асортимент от напитки и атрактивни коктейли ви очаква в лоби-бара на хотела. Впечатляващ е ресторантът на спа-хотел Извор, изключително стилно и изискано интериорно решен, с капацитет около 50 места. Тук може да разчитате на меню, съставено от най-доброто от българската и европейска кухня. Не липсват рибни специалитети и морски деликатеси. Богата е и енотеката на ресторанта. През топлите дни на годината към ресторанта работи красиво оформена градина с барбекю. Капацитетът е около 80 места. Ресторантът и градината са предпочитано място за провеждане на всякакви семейни и бизнес тържества. Организацията в това отношение е поверена на професионалисти. Предлага се и кетеринг услуга. За удобство на гостите е безплатния паркинг. Спа-хотел Извор, курорт Старозагорски минерални бани, България. Висок клас, архитектура, обзавеждане, оборудване, перфектен екип от млади, амбициозни и мотивирани хора ще бъде на ваше разположение. Спа-хотел Извор – едно перфектно предложение за вашата ваканция или уикенд.